И здравейте на всички! Това е още един клип, мисля, или първия, не помня, не знам, от LBCG сървърите. Да, това е Bedwars в момента. И съм VIP, който си го спечелих с един метод. Значи, окей, тук Save at Quit, нали, на английски, на български записване изход. И така го правите, докато не ви изпише в лилаво You won VIP for the session, наклонена черта наляво, О, наклонена надясно. Имам мега пъпки, зато и може да се чува ей това. Сега да започваме. Брат ми би трябвало да джойне, ама не е много сигурно. Свип, аз не съм. Ей. Отчета, така няма къде да джойна. Първоначално ми се... пак ми се баясал. Гледа работа. Чай сега да попитаме. Не, първо да... Чат. Фъкса. Че съм си го направил на ред. Така. Сега. Who wants to be in my team? Да, другото му. Аз влизам в VIP-туито. Не ме изчака. Обаче, сигурно никой друг няма влезе. Оранж. Грин. Къде е ред? Да, забравих, тук няма флаг. И хъп. Бързо хъп. Забравих нещо много важно. Защо бързо? За китове. Къде си? Или аз моех с команда. Да, има команда кит. Кит, Activate? Да. Не съм я ползвал. Activate. Kit Activate. И сега не знам какво трябва да стане. That kit doesn't exist. Бе. Абе, не бе. Кит Прано Defender. Defender или да... не знам. Знаете ли какво? Ще играем тази игра. Къде е тази игра? На зомби апокалипсис. Това е атака от мобове. В смисъл ден и няма нищо. Да. По принцип е така. И имате време да си построите къща или там какво ще правите. Бабо, махни бе. Няма. Да, сега ще спра клипа, докато стана VIP. Или айде да не го спирам. Да покажа как става. Значи, записване изход. Това влизате в сървъра. Значи на зомби апокалипсис това е ID-то.
На Бедуарса това е ID-то. На... Добре, че съм си сменил ID-то и не мога да джойнвам тук. Значи, той не съм си пуснал звука. На Skywars това е ID-то. И на Survival мода. Не. Това е ID-то. Само. И пак джойнах нещо. Hot Rock. И как се На казва? Hot Rock и сега ще покажа коя е ID-то. На пикинга. Все. Съм си го кръстил зомбис, защото нямаше място да го напиша. Не. Да, аз съм в RBG, защото и съм с такъв скин. Дето си е малко логично, обаче преди бях с един друг скин и си го смених и ме мързеше да се регистрирам пак и затова само със същото. Или аз си сменя, че то не ма кефи. Ще си сменя скина сега. Значи, не знам обаче от кое приложение. Е това. Не, няма да капой. Ковай, тимбой. Да, това ми беше стария скин на Firebag-ето. Арабе. Бре. Батман худи. Марио Гара, не. Зомби тако. Не. Принцеса Лея. Това. Да, пишете долу в коментарите дали сте гледали Star Wars. Тъмки Мастър. Другия път. Чамандър не. Барвериан Кинг. Уала Гърл. Динокелър Гърл. Добре, аз ще се върна, когато съм си избрал. И да. Клипа колко е става? 8 минути. Да, това е скина по-скоро. Сет Ролинс. Apply. Абе, не бе. Знам ти смотаните реклами. Тепе мастър. Сега готово. Да, сега няма да играя зомби апокалипсис, защото ще стане много дълъг клипа. Само ще покажа какво представля. Ето VIP. Така. Просто да излиза. You have one free VIP for this session. И наклона. Наклона. Така, аз си вземам Classic CG VIP, защото е як.
И това. То представлява и това. И... Кажа малко. Аз ще дразна хората, защото ти ми е стратегията. Да, един път наскоро. Скоро е колко убийства имаш. И познаете какво? Един път имах 177 скор. И бях на първо място, естествено. А втория имаше 34 скор. Не 134, а 34. Сега тия ще им гепа тука нещата. Роки Балбоа. Така. И пач номер 1. Тя ги оставих без къща. Monsters are coming. Но рано е. Мале. То скрипвар в мене ли гръмна? Че толкова заболя? То с скито танк ли е? Да. Скит танк. Абе, пребано зор. Това го направих. Карамба. То скелет козяп. Скит ми даст. Не, станаха много гадинки. Турям един спаунък. Шотмастър. What the fuck, колко випове сме тук, бе? Два, три. Там видях нататък още един, 4. Кой ще каже, брат ми? Как се спална той зомби? Така. Да, пишете в коментарите дали гледате един пич, наречен Баджан Canadian. Американски тубър. Аз го гледам, голям е пич. Пич и се казва Мич. Да, буквално Мич се казва. Мале, тя ме налагат като... Добре, тук няма нищо. Така. Гошо танджа. Да, ето Мафар БГ. Лицуита скоро. И баба. Защото няма да си кача видеото, ама бай-бай на всички.